Ето сега тук, ако не друго, то поне да кажем едно добро утро и на нашите слушатели на 105,6 за района на София. И няма как да ви спестя информацията, че на нас от екипа на Европа сутрин много ни допадат сутрини като днешната. Ще запомним и този 14 март, в който плановете бяха едни, обаче отидоха в най-близкото ни минало. Това обаче няма да ни попречи да ви осигурим коментари и анализи по актуалните теми у нас и в Европа. Ани Бълджан е в Страсбург. Там не спират да се коментират въпроси от родната политическа действителност, това, което забъркахме с мюфтийството. Разбира се, и решението на европейско ниво да се прекратят преговорите с Турция и въпросът с Брекзит. Ани Бълджан сега от Страсбург. Здравейте от Страсбург! ГЕРБ се отказа да опрощава дълговете на вероизповеданията. Какъв е обаче правилният начин, за да се покрият задълженията? Разговаряме с евродепутатът Ангел Джамбаски. И още, защо Европейският парламент иска прекратяване на преговорите с Анкара за членство в Европейския съюз? Господин Джамбаски, здравейте! ГЕРБ се отказа все пак от намерението си да опрощава дълговете на вероизповеданията. Това беше, впрочем, и вашето искане на ВМРО. Да. Добро решение ли е първо, как ще го коментирате? И не е ли опасно обаче това? Нали, идеята беше да се гарантира етническия мир, да се гарантира независимост по някакъв начин на вероизповеданията от външни влияния. Идеята да се опростяват задължения, на което и до вероизповедания, поначало е грешна. Защото има български граждани, които принадлежат към други вероизповедания, има български граждани, които са атеисти. Откъде на къде те трябва да носят данъчната тежест на едно друго трето вероизповедание, което на всичкото отгоре има над 4000 имота, което на всичкото отгоре ги дава под наем, което на всичкото отгоре има над 30 милиона приходи на година, което на всичкото отгоре неговият духовен глава идва с кола, което струва 200 000 евро. Това е изключително нахално предложение и искане на ДПС. ДПС се опитваше да си купи това вероизповедание, за да го използва после за гласове, за печелене на гласове. Така че първоначалната идея на ГЕРБ беше погрешна и ако бяха осъдили с нас по-рано, щяхме да ги предпазим от тази тежка политическа грешка, която направиха. Задължително беше стъпката назад, абсолютно задължително. Защото с тяхното предложение се даваше предимство само единствено на едно вероизповедание, то не на най-голямото. Това първо. Второ, по много погрешен и бих казал изключително неумен начин беше аргументирано това. Защото изречението да им опростим дълговете или ставаме Косово, изречението да опростим дълговете или има заплаха за националната сигурност е нищо различно от рекет, от изнудване. Това, което се случва, поне такава е заявката, дано да е последна, задължително трябва да бъдат разсрочени тези задължения за всичките и те да си ги плащат от държавната субсидия, която ще се дава. И второ, да не може да бъдат финансирани от чужбина. Това е много по-важното. Господин Джамбаски, слушах ви вчера по време на дебата, който течеше в пленарна зала относно спиране на преговорите за членство в Турция. Много остро се изказахте. Това не е ли във вреда за България? Сега, когато правителството, още управляващите се опитват да поддържат добър диалог с Анкара във връзка с миграционния проблем. И не само. На първо място, защитата на националния интерес, така както аз го виждам, винаги трябва да бъде ясно изразена, ясно казана. Особено с Република Турция, нещата трябва да се казват до край. Историята ни е показала това. На второ място, Република Турция злоупотребява тежко с европейските пари, които отиват там, уж за поддръжка на хората, които са дошли от Сирия. Ако изпратите камера, което ще бъде невъзможно, защото няма да ви пуснат, има такива опити направени, ще видите, че училищата, които трябва да са пълни с децата на бежанците, всъщност са празни. А децата са в джамията и парите са в джамията. Тоест, правителството на Ердоган използва нашите пари, моите, вашите, на оператора, на зрителите на телевизия Европа, да ислямизира тези деца, които би трябвало да получат светско образование и здравни помощи и така нататък. На трето място, Турция не е европейска държава. Хайде стига сме се лъгали ние първо наси и стига сме поддържали този либерален, лъжлив консенсус за това, че Турция може да стане част от Европейския съюз. Не може. Няма как да стане. Желязото е желязо и не е дървено. Няма как Турция да бъде европейска държава, защото не е европейска нито географски, нито политически, нито ценностно. Ангел Джамбаски, с него разговаря Ани Бълджан в Страсбург. Част от тези теми ще продължим и след 8, когато в студиото ще бъде политологът Христо Панчугов.
Да се надяваме. Сега ще ви оставим с още няколко минути от програмата ни и в 7.30 отново Петя Лирионова, по-важното в новините.